Ботев Враца приема Монтана в дербито на Северозапада в седмия кръг на Първа лига. Матчът ще се играе утре от 18.45 часа на стадион Христо Ботев във Враца. След победата в София над Царско село, момчетата на Тони Здравков са твърдо амбицирани да затвърдят доброто си представяне с нови 3 точки. Билетите за матча утре са пуснати в продажба от днес, като отново има два типа талони. Стандартни с цена на билета 5 лева и такива за подкрепа на детско-юношеската школа на клуба на стойност 20 лева. Мачовете с Монтана са едни от най-зрелищните за привържениците и на двата отбора. Затова от ръководството на Монтана са осигурили безплатен превоз за най-запалените фенове на отбора, който ще тръгне утре в 17.30 часа от ДЖП гарата в Монтана.